Това са списъци направени от тебе за хора, които ще гласуват за Росица Янакиева, така ли? Ако ти ми дадеш пари да я гласуват, ако не гласуват. Ти преди малко по телефона ми каза, че... Хората горе дават. Дойдеха, дадоха на мен и жена ми по 30 лева, 60 лева. 60 лева. 60 лева на мен и на нея. За Аз кой? съм ти го обяснил. За Росица Янакиева. Да се гласува за Росица. Номер 25. Номер 25. Да, точно така. Но аз ти говоря сега друго нещо. Те по принцип дават по 40-50 лева. Баровците. Кой дава, бе, човек? Искам да съм сигурен да не изгорим в играта. Баровците, бе, човек, бе. Баровците. Кои са баровците? Къде ги знам сега? Ненко, Темелков ли е там? Кой там? Тия баровци къде дават парите? И сега като ми дадат, например, за тия 50 човека, като ми дадат 2000 лева. Да. Разбираш ли ми? Дадат ми 2000, ги дават на тебе, ти казват, искам 50 гласа от тебе, окей, ти ги имаш. Те сте, и аз ти казвам така, бъдкоясна, тук са 2000. Тия 1000 лева ги отдали, аз им давам по 20 лева и го духат циганите, разбираш ли ми? Защото са вземали много повече пари. Кой е вземал повече? Ето, минават и им дават. Само ние сме останали назад. Ние не сме взимали пари. Де факто не сме взимали аз, ти, той и той. Язик, че толкова хора имате. Дай, имам човек тук за 50 гласа, че го уреди веднага. Бам-бам-бам, телефонето, парата. На тебе вече ти далка и на жена ти по 30 лева за... Да, бе, минаха да ми дадат да гласувам за Росица Янакиева. Не стана грешка. Некой да е подвел работа. Не, бе, човече, минаха, бе, човече, бе. Дава по 30 лева, бе. Днески и утре минават и се дават парите, в неделя се гласува, човече. С изрично доказание за Росица Янакиева да са. Абсолютно. И за Калфин. За президент. Поне, че са 3 листи. Да видиш? Росица, Калфин и там вече И общинските съвети. общинските съвети и вече ако искаш и това си... Така, за да съм сигурен, тук да сме сигурни за това какво може да стане и какво не може да стане, защото знаеш, че полицията дебне насекъде. Бе, шеф, аз там вече минавам, знаеш колко? Те са, например, 20 къщи, вътре живеят по 7 души и аз ги познавам лично. И минавам сега, например, ти и Нуша живеете заедно. Чакай се, само те попитам. Не, само те попитам. Те, където ти даваха по 30 лева на глас, минаха ли през други къщи да дават пари? Минаха. Минаха? Минаха. През доста къщи, така ли? Да. Не са през доста, нали, Нуша, не са. На някой не са дали, на някой са дали. На някой са обещали? Да, на някой са обещали и така ли си служиха парите от живо. А кои са тея? Това ме интересува. Кой е човека, който отговаря за това нещо, за покупката на гласове, за да съм сигурен аз, че включим ли се в тази схема, няма да отидем в затвора. Николай, човек, Николай се казва. Който е Николай? Циганин ли? Ти той къде работи при вас? Къде трябва му доплащате? Това ли организира нещата? Да, бе, той плати. Къде е работил при нас? Не, бе, как беше тук? Къде работиха, бе? Тая групата къде работиха, Николайчо? Къде работиха? Никиде ето работиха на това. Еди два с джока да се пазари тук. Той червен ли е? Или има връзки с червените? Не, бе, дадоха му пари, бе. Дадат му пари, сега ти ми даваш пари, аз отивам, давам ми край, приключваме. А това си е отделен списък, който ти си го направил? Аз съм си го направил на тия сигурни хора, които ще гласуват, за който ми кажеш ти. Бате, защо трябва да изпускам някакви пари, бе, човеш? Па стана ли белота, ще това, па че има бате парите. Защо? Па че е двойно там. Кой ще е двойно? Па те ти къде... Николайчо? Бе, Николайчо, че е. Но да стане белота, ще виж как ще видим. Дай на тия твоите хора малко повече парички, ама да има малко повече хора. И да вижда какво стана просто това. А на Николайчо пък кой му е дал парите да даде така? В описука. Може. Кой?
Него ти от БСП-парите тук. Те са много цигани. Които са свързани с БСП-парите? Да. Как па така са свързани с БСП-парите? Човече, брат му е там. Брат му към една руска организация. Как се казваше брат му? Брат му към една руска организация. Която е към БСП, така ли? Да, към БСП-то и те за това стоят нещата. И мали другото са дали, мали другото писали за хората. Чакай само една секунда. Деди, имам разговори, чакай, после ще ти се. И сега знаеш как го е направил сега, например, ето тук сега, например, Илчо, на то му е дал, на то не му е дал, на то му е дал, на то не му е дал, на то му е дал, на то не му е дал, разбираш и преминават ги през три. И хората идват при мен и викат, добре, вика, какво, защото аз съм го дошъл, викам, глеса, викам, аз ще видим пари, викам, ама, викам, не се знае, викам, чекам, викам, да ми звъна, викам, как ми дадат пари, викам, аз ви ги давам. Такива хора ги са ги писали. Добре, Николай, защо на тебе не ти даде пари да раздаш? Ми ги даде? На тебе ти ги даде? Ми ги даде 60 лева. 60 лева. 60. На мен и на жена. Защото сме двама. По 30-60. Аз казах как стоят нещата. Дават им по 40. Стига си писакал с този телефон, бе. Абе, мали го, че го чух. По 40 лева дават. Аз ти казах как стоят нещата. 20 лева отивам, им дам на циганите. Сега минавам тази вечер. Сега минавам и казвам. Тети на тебе цигани, тети на тебе ти. Другите 1000. Ако са 100 гласа, още е по-добре. Сега ти правим още 50 човека списък сега ти го правим. И си ги делиме тук ние тия приятелите, тук вътре къде сме. Абе, делиме си. Дай по 20 лода. На миналите избори те за кой са гласували? Не знам, че ти излъжим. Аз те бех тук. Ще ме питаш ме. Как бех аз излъж? Джако беше на топло место. Не е топло. Не е топло место. Слушай сега, ето ти 5 лева. Можеш 5 лева, ето ти 5 лева. Защо ще бъда с тия 5 лева сега? Не, ходи да пиеш кафе, докато аз се свържем с хората, които са ми... Ти че свършиш. Казай ти го преди 3 дена. Ти с мен ще работиш и няма да работиш. Ще работим, да. Ай, по-тихо сега, ако обичаш. Ходи, пи. Аз те обичам. Добре, ходи. Нещо, което не трябва да правиш грешка, макар че се ръкуваш Да. С тебе не го бие. Досъж ли ми ще пометем моментално? Не ми дреме джокови си, цигани... Верно ли? Ти беде! Направи. Снима ми го този списък. Не, но те го не. Що си ме викал у вас, ти мене няма ме пометеш. Ти ме обичаш ме много. Обаче точно както те обичам, така ще те пометем. Не, бе. Гледай какво бебе купих, обаче обещавам ти, че утре ти ще го караш първо. Аз съм ти давал пари, ти си ми купувал бира миналата година, когато брат ми беше в болница. Няма забравим как ми донесе бира и цигари. Така е. Не, и все пак, не ме и ядосвай. Да те питам нещо, дай да намерим едно преносното за БМВ. И да разчистиш, защото време тук се усмъртехме на пърчове. Ще намерим. Верно ли? Да. А то ми иска 106 села, то вика ти лути си. Ще те намерим. А ти имате тук отпред, че съм се жама, че пим кавите и чекам. Къде ще черпим по бира. Къде ще пиеш? Тук се усмъртехме на пърчове. Ето тук отпред срещу... Това чочо ли? Един път в седмицата. Добре, аз ще ти звъня. Да вършим днески работа. Значи пак да се разбереме. То Николай, брат му е към някаква ромска организация, която е към БСП. Да. Към БСП тук е. Русица е сама, ама те лъжим себе, съм сигурен. Политически прази се с тебе човек. Русица на тия бе човече, бе, те лъжим, бе. Русица на тия бе, сега ще лъжим. Значи идваш при мене, сега ми казваш... Колко гласа купиха днеска? Пример към 70 има. Обаче не се даде на всичките хора парите. Ти видим как се... А утре ще купувате гласове? Утре ще е мазал. Утре ще е по-мазал. Утре ще е мазал. Значи трябва да се включиме в разиграването. А включването се вкараме сега. Сега се вкарва. Знаеш какво при мен, знаеш какво? Ако искаш да работиш, знаеш какво правим? Дам пари, взимам лишен карта, дам пари, взимам лишен карта. Да видиш се патерикат.
кажа, също... Ама никой не сме да работи така вече. Защото преди така работи... Джоко, какво стана с тази, където ни я води, бе? За Рени, кажи Рени как работи, бе? Работи, ама не влезе до карак, тук ви казахте, че се обадиме Батимион, казахте, че се обадиме. Рени, така ли? Рени, да. Ма тя откъде? А по тук знаеш махала, бе. От Марина бара? От Марина бара, да. Знаеш кой имаш? Кой имаш? Василчо, къде прави покривите. Че са то Василчо не работи ли към общината обществени поръчки? Не, бе, работиш там при котарацата. На дюните аз работих при него. При Бошко, при... Па много странно, работил е за котарацата, па сега купува за Русица. Ние работихме, коя година беше, бе? Лусикото взима дюните. Къде е това? Преди 13 години. Така. И аз работих там при... Това Лусикото го взима. А тя са купува ли за Русица? Как да не купувам? Доведе, една тъпа ли сега хода да ти каже на тебе, например, Джоки, ела тук да купувам. Па много ясно ще фана и имаш хора. Имам тупи готово. Тя не е толкова тъпа сега да бъде лично при мен да ми каже, не ще поздравяваме, тя ми е взимала къща. Ти ми се обади тук един телефон, ще си спомнеш. Тя ми е помогнала много. Аз нищо за мен си гласувам, заклевам се. За кой ще гласуваш? За кметицата, за нашата. За Русица? Да. Обаче има 3 листи сега. И сега си избираш ли за кметица, президент и общински съвет. Да. И сега ми казваш ти, например, Джока на това трябва да се гласува, окей, имаш. И ще ти взема да гласувате. Аз ти го дам пълна гаранция, а по между другото аз отивам с вас Ковачевци да ги гласува. Защото аз трябва да направя да гласува.